za двете момчета казва, за Къци и за Лореца. И за най-яката фирма Кимба Строи. Амари фирма Буварі. Оборотна, шукаритетна. Само България обикаля Роман. А тая фирма Кимба Строи. Казва Любен Кимбата. Ганче роден ле. Той не търси никой, хората го търсят него. С най-добрата фирма Кимба Строи. Най-добрата фирма, добрата фирма Кимба Строи. Значи, за своите 48 момчета работят за Лоренцо и за Къци. Те са каза колеги, не са работници. И аша любен Кимбата, тук ги набава. Quiero me asaque chavenza, para el momento quieres. И каза за колегите. Това е много важно да го кажеш. За колегите. Te la сега ченгери паре, саре Рома. Айде бе Кимба, айде бе Лоренцо, айде бе Къци. Туме ги гирабава, туме ги башалава. Идете, идете. Идете, айде го право стрей! Айде, Кубе! Яса Кимба! И Сабата Геннади! Окая гири романи, ти ги ромава. Също бъде се точки за студио видеокраси. И поздрави специално за фамилия Костови. Айде, айде Кимба, ке чавеца, ке ромяса. И казва, со! За колегите не са работници, а колеги. Това е много важно да го каже човек. Te la se nega cenghi pare, te ne lo Kimba. Te la se nega cenghi pare. За най-мощната фирма за 2025 година Кимба Строи, доказаната фирма. Яша любене, яша бе права. Let's go! Let's go! Ставам сутрин рано с колегите и казвам с сетя Лоренцо, абар Лоренцо посо, ти ги расне, е баре лове,
Çak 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 de base çak de base ale le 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 Yaşa Ljubeneske, yaşa Genadiske, puskaj tata, I za Lorenzo, za Kuma, leske me, kagiravam, I za Lorenzo, za Kuma, leske me, kagiravam, ajde, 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 Lorenzo, ajde, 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 Lorenzo, ajde, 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 Lorenzo, ti si, šampiona, let's go, come on. Let's go. Znači, može se sa mnom sasvatujete za penču sa njegovom semestrom Ljubenkivata. Sjaka majka Lorenzo ne raža, a na Lorenzo tatko Genadi mu gaža, še mu gaža. Ja žavem Lorenzo, ti si šampiona. Come on, let's go. Значи връщаме се само и за комисията за булката.